Питате се защо ни управляват малумници, предатели и невежи хора, които половината са си купили дипломите, а другата половина са спуснати отгоре, без грама къл. Ще ви кажа, приятели, наскоро ми попадна един текст, който ме грабна и ми отговори на въпросите. Не помня автора, но ще се опитам да ви го преразкажа. Септември 1944 не е било новото начало за България. Това е било момента, в който България влиза най-долната утайка. Не бедните, не работниците, а точно утайка. Хора, дето цял живот са мразили всеки по-умен от тях. Хора, дето са виждали книга, само ако трябва да подпрат вратата. Хора, на които дори и днес им личи, че са родени да бъдат слуги, не управници. Получили са пушки и са започнали да стрелят. Не като армия, а като зверели кучета, изпуснати от сенджира. 3 месеца, 30 000 души. Не престъпници, елита. Учители, лекари, интелектуалци, духовници, офицери, хора, които можеха да мислят, а това беше смъртен грях за новата власт. Във всяка нормална държава това са хора, които градят. Тук ги свърлиха в ровове и ги засипаха с вар, като заразени прасета. И кого сложиха вместо тях? Типове, дето си бършат задника с ръкав. Типове, дето си гледат с ногтите, под които има повече тор, отколкото допамин в мозъка им. Това беше новата класа, приятели. Цървули, издигнати от страх и от мъстителност. Народен съд, театър без сценарий. Съдии без образование, някои неграмотни, подписващи се с палец. Убивали се заради по-хубава къща, по-хубава жена, повече книги, по-достойно име. Нюрнберг осъжда 12 души за световна война. България 3000 души за това, че някой цървул им е завидял. Същите тия борци за народа вече са имали стаж. 1925 е атентата в Света неделя. Най-големият терор в нашата история. Взривяват храма, избиват елита и стотици нищо не подозиращи хора. После същите тия се правеха на морални съдии. Нататък става още по-гнусно. Георги Димитров и БКП карали българите в Пиринско на сила да се пишат македонци. Да се откажат от кръвта си, приятели, от рода си, за да се харесат на Тито. Подаряват костите на Гоце Делчев като сувенир. Това не е просто предателство. Това е унищожаване на идентичност. И сега, 80 години по-късно, хората гледат парламента и се питат: защо са толкова тъпи, бе? Защо са толкова нагли те, бе? Защо не могат да свържат две смислени изречения? Ще ти кажа защо. Това са внуците на онези същите цървули. Не идеологически, биологически. Сменили са кожуха с костюм от Брюксел. Мозъкът им е копиран от прадядото. Не мисли, само се пазари за облаги. Сменили са другарю с комисар. Инстинктът е същия. Да служат на силния и да крадат от слабия. Ти не можеш да изтрепаш елит и да чакаш после държавата да роди елит. Не можеш да си затриеш мозъка на нацията и да очакваш след 80 години някой да свети. Това, което виждаш днес, е просто плодът на онова клане. Плод отглеждан в тор и страх. Живеем в държава, която мисли не с глава, а с черво. Мисленето е заменено с глад, морала с терикатлък, еволюцията с размножаване на посредствеността. И най-ироничното, приятели, е, че внуците на палачите днес преподават демокрация върху гробовете на жертвите, с европейски проекти, с снимки от Страсбург и с самочувствие на хора, които вярват, че костюма прави човека. Не прави. Цървула в Хуго Бос пак си е цървул. И ако се чуете защо България не може да произведе елит, това е защото го заклахме. А убийците спокойно се размножаваха 8 десетилетия. Това е истината, приятели. Не красива версия. Истинската. Ако искаш да продължа да говоря точно така, ясно, грубо и без филтър, абонирай се за канала. Тук няма да ти пускам лукчета. Тук е истината, каквато е.